Вървят ли двама? Че да не се излагам повече на дълъг път. И път да няма, не ще се спрат. Ще бродят близки по тази земя. Ма вижте какъв хубав стих. Ах, как не искам да съм сама. Тя едва не е сама. Едва ли има българин, който да не знае този текст и да не е чувал песента на Мария Нейкова към филма Козият рок. Днес Деси Добрева за първи път представя своята версия на този вечен хит. Вървят ли двама на дълъг път и път да няма, не ще се спрат. Ще бродят близки по тази земя. Ах, как не иска да съм сама. Вече официално казваме. Добре дошла на пейста Деси Добрева. Деси, здравей. Точно така, здравейте. Не сме се виждали. Както казах. Тъй. Тъй. Добро. Ама тъй де, тъй. Добре, много хубаво Колко си направила. Път измина ти, докато успееш да реализираш своя вариант на тази наистина велика песен? Еми, мина време да ти кажа, защото първоначално идеята всъщност дойде от първия концерт, който си организирах сама 2018 в зала 1 на НДК. Това е първия мой самостоятелен концерт. Тогава много исках да направя песен с група Жестим. И сметнах, че това е най-подходящата песен, защото тя е химна на любовта. Поне в България, със сигурност, всички хора я познават. И прецених, че няма по-подходяща песен от това да някак си да обърнем внимание на хората, които не са всеки ден сред нас, които са с някакъв вид затруднение. Дали са незрящи, дали не чуват, дали по някакъв начин пък са парализирани. Просто ако може да бъдем съпричастни. И всъщност оттам така тръгна тази песен да извърви своя път. Докато най-накрая ето, че направих и клип към самата песен. Записах я и съм много благодарна на наследниците на авторите, които ми дадоха право всъщност да изпълня тази песен, да я запиша. Това е синът на Мария Нейкова, Цветин Нейков, както и дъщерята на Богомил Гудев, Калина Гудева. Благодарна съм и на Михаил Белчев, защото той много ми помогна и ме свърза с тези хора. И така, много съм щастлива. Беше нещо като мечта за мен да направя тази песен. Много хубаво си направя, много красив клип с хубава символика, с хубави алегории вътре. Много е хубаво. Ами, клипът е дело на режисьора Иван Димитров Торекс. Аз за пореден път работя с него и съм много доволна, защото много се разбираме идейно и тази идея, която той всъщност прокара, два цвята, бяло, черно, много семпло и стилно, много ми хареса и веднага се разбрахме. Просто го заснехме, деца вика и така. Каза, че си избъднала своя мечта, успявайки да запишеш това парче. В неделя пред твоите очи се сбъдна мечтата на едно друго момиче. Има преди Петя, което в крайна сметка стана гласът на България. Имаш ли за теб изненада в нейната победа? Ако трябва да съм честна, прощавайте, изобщо нямаше изненада. Абсолютно очаквах, защото Петя за мен, аз я познавам отпреди, е изключителен талант. Освен, че има много красив глас, който е не толкова типичен за нашата народна музика, с височини, с един много хубав тембър, разпознаваем, силен глас, с месо, ние така, се изразяваме. Професионалния ви жаргон. Да, тя е и боец. В смисъл такъв, че като човек е много скромно същество, но когато излезе на сцената, просто виждаш един друг човек. Тя живее за музиката. И за мен, аз бях сигурна, че тя ще победи. И толкова много се зарадвах, когато ми се обадиха да ме поканят от предаването, да подкрепя точно нея. Първо я познавам, второ, много я харесвам.
А, и ти си певица, която винаги е подкрепила. Просто дадох от себе си, нали, да допринеса по някакъв начин да може тя да спечели, защото го заслужава. Да, тя вчера ни беше на гости, разказа ни Туй Юно и беше с гаджето си, с Галена. И... Сигурно е било голямо вълнение за нея. Е, как да не? На 21 години изведнъж да попаднеш, нали, в този свят и да спечелиш най-голямото музикално реалити в България. Постижение. Ти като човек с опит, съвет би ли дала, когато си толкова млад и успееш да постигнеш толкова голям успех? Какво да правиш и какво да направиш от там нататък? Да ти кажа, бях на едни 20 години, като дойдох тук в BTV. Съветът е човек да се развива непрекъснато. В момента, в който почне да се опира на старите си лаври и да си мисли колко е велик, значи нещата почват да потъват надолу. Просто трябва непрекъснато да искаш да се развиваш, да се самоусъвършенстваш, да приемаш нещата с една усмивка малко по-лековато, да не се взимаш много на сериозно и да се радваш на това, което правиш. Защото днеска си един, утре си друг. Виждате, живота коренно се промени от последните 2 години. Така, и че, то за всички. Днеска си мислиш едно, дето се викаш на върха си, бизнесът ти върви, на другия ден изведнъж всичко пада надолу. Радвай се на живота. Просто не само към пети и към талантите. Това е едно мое пожелание към всички хора, зрители и така нататък. Радвайте се на това, което имате в момента, защото никой не знае до кога ще го имаме. Да, на теб самата ти се наложи да отмениш концерт в Арена Армеец, нали? Не бъркам. Да, не Арена Армеец, а София Арена. Това е новата сцена, която е в сърцето на Борисовата. Няма значение. Тя е много хубава сцена, нова, която направиха всъщност тази година. Бившия Колодрум под звездите, под открито небе, огромно пространство и заради мерките, които се наложиха тогава, го отменихме за една емблематична дата за България, 2 юни. Но, 2022. Точно така, 2022. Билетите си остават, въжат си. Артистите, които тогава планирахме да излязат на сцена, остават, ама сега ще има и други артисти. Ще се включат допълнително. Да, даже от вашия ефир, ето сега за първи път, специално се отправям към Петя, и тя да бъде гост в този концерт. Ще направим нещо с нея. Гласът на България Петя Панева вече е поканена от Деси Добрева. Абсолютно. Да вземе участие в предстоящия концерт на 2 юни в тази нова Арена София. Да, ще бъде много хубаво, защото ще има нестинари, огнени фойерверки, въобще какво ли не. Аз обичам така да има. Кажи две думи за дъщеря си, моля те. Разбирам, че тя ходи по конкурси. Свири на пиано. Съвсем наскоро сега беше първият и конкурс, на който се яви с пиано. Голямо вълнение за нея и за мен, естествено, като нейна майка. И така, на здраве! Благодаря. Да си жив и здрав! Дай Боже всеки му! Точно в неделя, преди да отида на Гласът на България, всъщност ходих в Пловдив на този конкурс. И така, с голямо вълнение, голям трепет. Е, как е щерката? Кажи две думи за нея. Ох! Днеска така и се накарах сутринта, защото снощи така хубавичко ме манипулира. Какво? Значи прибирам се аз от записи, аз в момента записвам един албум и главата ми пуши от всякъде. И вече виждам един рев, викам, какво става, рев като нещо сериозно, падна ли, нещо случило ли се. Ами аз искам тук да гледам едно филмче, пък и аз го приех вече, викам, добре, спокойно, нали ще гледаш филмчето, всичко е наред, пък тя не е написала домашните. Тя не е пяла по солфеж. Тя нищо не е правила. И за това така. Каква манипулация? И не се досах много и казах. Значи. Освен това, отиди и си купи сама папагалче. Стига. Така. Аз, понеже съм... Ма тя не е ли на 10? Да, самичка, отиди си взе парички от касичката. Тя с идеята да си купи куче. Добре, че пак кучето добре, че беше папагал. Скъпо. Тази малко папагалче. Така, че нямаше толкова пари и взела папагалче. И аз казах, добре, хайде ще му вземем една дружка. Взех второ папагалче. Те намират начин да излизат от клетката. Летят вкъщи, отцъкват всичко. Ага. Да. И просто вече така съм и набрала, че не може да бъде. Слушай, малката майка ти се прибира. Папагалчетата си ги пуснала в джунглата. Чули? Да си благодарим ти и макар и за няколко секунди искаме за финала на днешния предиолет отново да се потопим в Вървят ли двама. Да съм сама.